Здравейте, преди да започне това видео, да започне цялата поредица от влогове и така нататък, искам да ви кажа, че... Запръднах и се назрах! Тей, добро утро на всички. Това е първи ден от влога ни, който ще снима на морето. И да, преди малко станах, общо заето, ако чуете, що имам очила, това не са истински очила, смисъл истински очила, са обаче не са очила с дьоп. В момента сутринта говоря супер жалкото. И да, общо заето, трябва да тръгнем след около 30 минути, а Влади вече е казал, че почти е там, което е доста странно. И сигурно се чуете как ще отидам до морето. Ой, тук що падна. Тук що падна някаква ябълка. Пак на колата, окей. Това беше супер рандом. Сега ще ви покажа какво съм взел за изпът. Да, колко педалски дънки имам. Да, взех Pringles зелени. Pringles червени, които ме мързи, сега да ги вада. Три бири съм взел. Къде са бирите, мамо? Къде са бирите, мамо? Майка ми нещо жива бирата, бе. Ти шак ли си правиш с мен? Как ще пътуваме без бира, братле? Оф, ти имам да видя за тъпата бира, ще се върна. Там между другото ми е котето. Женско е, няма си име. И сега сме в колата. Е, не е. Айде, давай. Чао. И да, това е Иво, който пише на... Да, нека прости. Шампионът е тук! Тук що пристигнахме в хотелската стая. Опа! Помпсайт Си! Някой не помоги да таковаме. Ти специално ли си го направил? Още. Ако не знаете, всички наши купони се наричат Помпсайт нещо си. В принцип е Помпсайт Бино, това е. Отвънка ли? Не ли ще ни кажа? На нашата врата ще пише бомсайт си, окей. Да, това само на Влади и хавайките. Да. Да, това сега ще ви покажа моя сак, титута на Джон Сина, спинърчето. Влади, Влади си се. Това е, я покажи, какво носиш твоя сак? Супер. Джапанки, джапанки. Пликче за хляб. Верно са пликче за хляб, братле. Има леко трохи още. О, мака. Вате, дядо ти е супер крайен, разбираш. Добре, сега ще ви покажа моята циганийка. Аз между другото съм така без тениска. Така че всички... Ой, аз съм без тениска, бе. А, не, бе. И да, това са ми нещата. Много вас се чудят. Защо по дяволите си носиш сако, докато си на море? Но наистина си взех сако. Не, бе, не съм спрял да снимам. И това ми е сакото, уиски, така съм барвал. Дани, Дамян. Да, натишоката. Ех, край, край. Аре, изчезвам, аре, Иво, аре. Отиваме си в София, аре. Слак за... О, имаме си термошче. Опа, лампа. Дайте ли кое, бе? Знаете ли кво е? Пиратки. Какво? Кво имаме? Пиратки. Пиратки. Регалите. Бате, аз имах ебати бруталните... Бутърфлайч. Имах ебати бруталните пиратки, ма забравя ги взема чакин чак. Аре, Гръмнев Кенев. Та ще е вечерта на Юрий Гагарин. Вечерта на Юрий Гагарин. Е, това е хотел тура. Значи... Точно такова си го представях, някакво да има някакво пространство всички къде да седнем. Аз познах между другото, че телевизор ще... Ами някой да отв Аре, верно, в смисъл, та ли, какво? Да. Я да ви има хубавата ни гледка. Към циганския хотел. Фууу, дем. Аз съм носил колон. А, имате ли плашно масло? Много яко. Ай, ще си вземе, брат ли, ясна. Носа си Colgate. Never wear, I'm never bad. Окей. Тук имаме много хубава гледка, някакъв циган да си стори къщата. Аз съм взел всички готини работи. Днес къща съм с... Майкъл, бе. Е! Циганин, мангал! Не, някаква лапша по телефон. Не спишам сетата, искам. Ужас. Да. Subluminashin. Е по-избледнял от експозия. Ще го оцеле един турист, че е
Ми е долнището, което ми е горе. Защото само ти с куфър. Еми да, защото, бате, вие се измъчихте докато ги настирават, аз с куфъра си ми беше супер якото си окачам нагоре до четвъртия. Я никой да не ме снима, докато се привличам, бро. Добре. Добре. Добре, ще се видим после сигурно. Аре. Джон Сина! Да, тук що се върнахме от плажане, тук що също се върнахме от плажане, си скъпахме, вади се още с титлата на... Джон Сина! И от тук що е за албанията. Herbalife. Сега тук има някакво... Това масата, не ви ме нужда да ги показвам, само може би е това би го нали. Аз мога да плувам. Вади не може да плува. Може. Аз просто съм застанал е така. На тениската ми пише нърд и изглеждам като абсолютно идиот. Това е супер малото. Показах ли ви баня? Само да отбележа, че до сега си изправяш косата с... Пресата. Пресата. Верно, аз съм нужда да изправя моето, аз съм на така. Между другото, само ги е в таз, не? Та ще ви покава банята, ако не се е показал. Това е банята, стига толкова. Взехме хляб за фъстъченото масло, което забрахме в колата. И реално нашите си отираха на море, нали те не са с нас, разбира се, просто ни закараха до тука. И да, отираха си на море в Ахтопол с нашето фъстъчено масло. И сега си имаме само хляб, който ни е за абсолютно нищо. Да, и буквално нищо направим с него. Ето нищо направим, само ще го държим и така. Ти не ми е някакъв бездомник шо да хване? Да, общо взето... Няма бездомници тук. Взехме руло, тоя път е в го няма. Аре, чуйте ми шегичката, бе. Взехме си руло, тоя път е в го няма ни го изяде. Дейм! Дип! Е такъв изгледа от това. Колко дип? Вообще не обичам с такъв вкус. Аре, дроби пъти там, бе. Водоразни дип или какво? Иво сега тук ще ни прави филийки. Аз няма да снимам ли какво точно прави. Харесват ли ти филийките? На това е моят стол, който след като се напуши и напия на животно, ще седа на него и съм като Дон Корлеоне. Общо взето, ще се направим на лойно. Ще се направим на лойно. Ще взема на всичките твоето злато, тези... като кобрата от Кличко. И да. Ще се видим после, когато сме вече размазани на животно. Това си майката топя се. И ако искате да си купите кобра. Е, бите виждали има. Аз ще питам да я. Оле, чек. Видяхме мешка на Джон Сина. Сега водиш си купи мешка на Джон Сина. Има и на трите хиса. Holy shit. И да, сега сме на шопинг. И аз взех джапанки и вода. И ядахме палачинки. И омага Джон Сина. Ооо, бонга! Кво за бонга, не, тате? Е, не. Това, дами и господа, е анбоксинг на бонг. Ето го бонга. Дами и господа. My precious. Това беше анбоксинг на бонг. Между другото, сега, какво се правиш, бонга? Иво. Прайде. Breaking the law на Judas Priest, дами и господа. Просто го чухме, като си ходихме рандом из града. Thank you.
Кое е това, въртле? Скиви някакво... Омага, изгасна и изчезна просто. What the fuck? What? Това са аномалии. Уйдес! Видяхте ли го това, бе? Да. И тази песен въобще не я пуснахме. Не, това между другото беше китайски фенер, някой пич просто го е пуснал. А, не, не, не пишем. Не, не, не беше китайски фенер, а беше извънземно илюминат и това не пием алкохол. И въобще нямаме трева, това наргиле, а това бонг. Това е... Някой, ако ми обясни какво е това, мисля, че извънземно. А, да. Това е НЛО. Чай ще направя като доктор Ху. Он живеят извънзен. Да привижда дом след един сигурно ще ни убият всички. Тук. Това са Принглзи. Тина, която има 38 000 вида извънзен. 38 000 вида вече ги няма. Smoke weed every day.